Здравейте, аз съм Марко Лутяри и днеска ще готвим вкусен бургер. Айде да започваме моята рецепта. Пилешко, царевично брашно, галета, яйца. Добавяме малко черен пепер, полова щипка сол. Първо вземем пилешко и овалваме в царевично брашно. Префърляме в яйцето и галета. Продължаваме с останали пилешко в брашно, яйца и галета. Слагаме тенджера за солио и чакаме да се съгрява хубаво, да може да изпържаме хубаво пилешко. Олия е готов и приготвяме начиния с малко картия. След пържене може да поема маслината. Ще настъргаме на по-голями и ги пускаме в олия. Всичко не е готов, сега почва да аранжираме бургер. Почваме от питка. Да стана по-вкусен този бургер, ще използвам вкусен сос за бургер. Това е точно подходящо за бургер. Вътре има краставица, горчица, свеж мегданоз, свеж поправки и нещо важно, сос е в стъклена бутилка, затова е без консерванти. Чипс от моркови и картофи и добавяме последната капка сос. Както виждате, има хубави и сочни бургери. Бургерът е уникален. От мен, Марко Лутяри, пожелавам ви бон апетито!